Уважаема госпожо Председател, правя обратно предложение. Уважаеми колеги от „БСП за България“, Вашата наглост е безмерна. Продължавате да саботирате дейността на Народното събрание. Продължавате да се криете из кулоарите на Народното събрание и се явявате тук само тогава, когато ние успеем с усилия да осигурим кворум. Не ви ли е неудобно от колегите, които представяме от болничните стаи на кислородно лечение? Не ви ли е неудобно от българските граждани? Що за опозиция сте вие? Явно партизан лъка ви е останал дълбоко заложен в гените. И сигурно се предава по кръвен път, както вие сами казвате, че социализмът и участието във вашата политическа сила се предава по кръвен път. Уважаеми колеги, да, моментът е сериозен. Да, наистина ситуацията е критична, но ако вие сте национално отговорни, ще бъдете тук в пленарна зала. Ще правите предложения, които съответстват на правилника за организацията и дейността на Народното събрание, защото даже това не научихте като наименование и не го цитирате коректно. Уважаеми колеги, знаете какъв е редът, защото сме на четвъртата година от този мандат. Моля ви наистина, проявете отговорност. Престанете с тези дребни партизански игри, защото те не носят полза на вас. Колеги, вие знаете ли в момента какво се случва в българските болници? Ако бяхте отговорни, щяхте да позволите на нас, които можем да лекуваме, да бъдем там на първа линия и да бъдем полезни, а не да стоим тук, защото вие смятате, че задължението на народния представител е да дойде, да се регистрира, за да вземе надница и отново да отиде и да саботира всички дейности в държавата, които в този момент ще се отползва за излизане от здравната криза. Колеги, не подкрепяйте това предложение. Съжалявам, колеги, че отново днес няма да започнем на време работата по законодателството, което е основно наше задължение, но сме провокирани от колегите от БСП за България, на които аз лично се обадих, за да предложа в тази сложна ситуация да участват в регистрацията сутрин в Народното събрание, защото вирусът не щади никого, нито БСП, нито ДПС, нито колеги от от патриоти, нито от нашата парламентарна група. И за това обясних сутринта и съвсем коректно на професор Михайлов, че ако ви участвате в регистрацията, ако се покажете отговорни към работата си като парламентаристи, ние ще подкрепим искането за изслушване на министър Ангелов. За това, уважаеми колеги, аз отново потвърждавам тези свои думи. Да, важно е да се изслуша министъра, но тогава, когато вие участвате в кворума, тогава, когато вие участвате в председателски съвет, тогава, когато вие бъдете отговорни народни представители, а не само да търсите начин да печелите дивиденти от ситуациите, които наистина са критични, защото в бъдеще това нищо позитивно няма да ви донесе, повярвайте ми.